по принцип, но смятам, че ме чувате добре, нали? Добре. Така. Значи, дори и да не съм на най-високото стъпало, мога да сляза и на най-ниското, и това е най-хубаво, защото който може да слезе най-ниско, може да се качи и най-високо. Това е абсолютен закон на Вселената и не съм го измислил аз. Значи, това е едно от изпитанията на всеки един човек и то се казва смирение. За да тръгнем по духовния път, трябва да се смирим. За да станем щастливи, трябва да се смирим. Това е първото условие. Казвал съм го неведнъж, сега просто си преповтаряме стария урок. Аз като бивш учител, нали, гледам, има и урок за преповторение, за затвърдяване на знанията, има и нов урок. Ще имаме и нов урок. Ама стария е това. Да се смирим, щем или не щем. И след това е да простим. Прошката е първото велико чудо, което човек може да направи да стане чудотворец. Прошката. Значи да прости и особено ако успее да прости на враговете си, идеално. Значи не само на ближния си, който е до него, ще цитирам Спасителя, който разбира се Петър го пита, учителю, колко пъти да прощава на брат си? 7 пъти ли? 7 е еврейското класическо число. 7 е числото на земята до 2012 година, сега вече е 8. Според вибрацията как расте, имаме 7 цвята и така нататък. 7 дни, всичко по 7. Това е било щастливото число на земята и не чак толкова щастливо. Но 7 пъти ли, пита. Той каза, не ти казвам 5 е 7 пъти, а 7 пъти по 77. Щом брат ти осъзнае грешка, ти казва, и какво направих? Моментално му прощаваш. Веднага. Когато занасяш своя дар, казва още Спасителя, в църквата, в храма, който е, в синагогата юдейска, ако се сетиш, че си се скарал с брат ти, остави дара, който трябва да го поднесеш на Бога, пред храма, отиваш, добряваш се с брат ти и тогава го взимаш. И те учениците му питат, ама Господи, нали най-напред трябва да почитаме Господа? Той казва, вижте какво, вие почитате нещо, което и виждате, и не виждате, и знаете, и не знаете. Разберете, да почиташ човека, все едно почиташ Господа, най-висшето. А алтара, синагогата, това са външни механични работи, които се виждат. Те не са толкова важни. Нима Бог е в ръкотворни храмове. Не. Тук що си говорихме, защото аз лично съм го изпитвал на гърба си, за търпението. Знаете ли, че няма ненаградено търпение? Няма. Наистина, всяко едно търпение се награждава рано или късно. И се награждава по достоинство. Но търпението как ни изпитват? По-много търпеливост, колко може да понесем, и по-дълго търпеливост. И точно това човек трябва да знае колко и как да издържи. И до кога. И фактически няма начин да не получи сигнал отгоре, че му е минала, така да се каже, присъдата и го освобождават от нещо, което той го прави на сила. Дори и да живее на сила с някой човек или да обича някого на сила или да върши на сила някаква работа. Нищо не се прави на сила, наистина е така. Но, за да ни научи на смирение, на търпение, светлата сила над нас по някой път ни дава такива задачи. Казвал съм го неведнъж и като най-близко аз до себе си се привеждам за пример. Слизам от планината, от Балкана, аз бях един свободолюбив така човек, който си гледаше различни удоволствия и много не обичаше и административната, чиновническата и канцеларската работа. Викам, аз да стана канцеларски плъх, никога да се занимавам. Един бизнес, аз на две магарета не можех да разделя с едно. Толкова, ама сметки, това бяха далеч от мен. Наистина съм бил учител и журналист, обаче гледах лекото. Особено предпочитах, понеже имам и специалност обща физкултура, да бъда
физкултурник или преподавател по физическо обучение. Беше идеално. Пускаш децата, играят, показваш им всички неща до 48 годишна възраст. Им показвах земната гимнастика, уредната гимнастика, бягането, всичко. И викаме, бе, може ли вие да сте млади ви на 15, 16, 18 години, да не може да направите това, което аз го правя? Беше ми доста чудничко. Така. Значи, гледах, физическото възпитание ми допадаше много повече, защото там няма да прегледаш 20, 30, 50 етапки на 5 класа по 50 и тъта за това ставаш. Все пак това е писмена работа. Аз съм мързелив, аз затова съм поет, а не толкова писател. Поет е мързелив, пише едно кратко, 40 и ви кола. Така. И... тук само ще отворя една скоба да кажа, че нас ни преглеждат и по това, не по трудолюбие. Разберете. Трудолюбието, че това аз целият ден ще отивам там, вадя от кариерата камъни и те викат, какъв голям кариерист си. Еми кариерист съм, вадя камъни. Нали, това е нормално, съм кариерист. Обаче аз нищо не съм научил този ден. Освен няколко хубави логатни, идва нов работник и той псува по много по-хубав начин. Идеално. Значи аз ги запомням и това е на мене вече новото знание. Така. А безделника си седи на едно кафе, обаче когато дойде друг да седне до него, той почва да приема информация и почва, разбира се, невежеството да му отпада. Той вика, бе, той е умен човек, аз ще взема да запомня нещо добро от него. Не логатните при това. Он е дето е копал и си вика трудолюбие. Значи ученолюбието е по-важно от трудолюбието и винаги се поставя на една степен над него. От 7-те добродетели, които се казват, първия е боголюбие, втория е природолюбие, третия е човеколюбие, след това, значи, имаме миролюбието, е тука, и последното плодолюбието, и последното това ученолюбието, и последното е плодолюбие. Значи от тия добродетели, защо аз живе плодолюбието е последното? Е, седмия, не знам, ще се сетя. Аз тога ги изброявам сега, ти ги броиш с шест. Ама, значи има след миролюбието, сега ще ти кажа кой беше. Имаше един, аз почвам от боголюбие, те са се на любие завършват. И ако не, сега после ще ти го кажа. Но ще ти ги изброя точно седемте, защото те са наистина седем, според цифрата седем, която е число окултно, езотерично и еквилибристично на земното кълбо до сега. Сега вече новото число е 8. Казвал съм го неведнъж. Ето е осмица. Ето го новото небе и новата земя. Трябва да станат хармонични, кръгли. Седмицата е мъжко число. Седмицата е като единицата. То ни води малко към агресия, малко към насилие, само и само да забогатеем материално. Осмицата е меко, финно число. Осмицата е също на истинските бизнесмени. Истинският бизнесмен дава нещо на хората. Не само да вземе да забогатее. Това богатството не е на него едно посочно. Той в името на парите да забогатее. Не. Той трябва да даде нещо. Осмицата, когато я сложим хоризонтално, какво става? Знака на безкрайността. Затова е осмица. Така. Когато я разделим осмицата на половината, учителя е написал горе на седемтеделския зелено чешмата, само че той е дал, това е отгоре нагоре и надолу. Една синусоида. Това е половината осмица. Значи започва да се качва и слиза надолу. Този знак на космическата азбука, писмена, която е графика, е извор. Това ми е космическия подпис. Вижте колко е пост. А на учителя ми, ако ви каже колко е по-пост, подписа няма да повярвате. Той се е подписал също там. Горе на скалата, отдолу на старосанскритски. Те мислят, че е. Не... той е дал. Една котва, а след това е дал. На него е така. Чисто и просто. Само един лъч, една посока. Началото на стълката. Долната част на котвата. Това е неговия подпис. А тук, когато се сложи така, не виждате какво става. Това е космическия амин. Едно тире. А това е неговия подпис. Казва, ето това ви го казвам, аз Бен Садуно. Така ли? Мое е само това. Обаче той горе е дал така. Един полукръг, една права черта и след това надолу.
Ако си спомняте, от надписа на Седентелския езера, на второто езеро, където е даден. Това означава река. Значи не само извод, извод е само това, синусоидът. А това означава според космическата азбука, която сега ще бъде въведена на земното кълбо. Може би след 1000 години или след 2100 години, не знам и аз. Но такава азбука се готви горе да я дадат тука. Тя е пиктографска азбука. Тя вече не е като това, което както са ми написани тука хубавите книги. Не. Значи, един знак, обаче този знак има винаги, когато се даде, той има 10 съдържания. И вие си мислите, че когато имаме един кръг и една точка по средата, това какво означава? Това е Вселената. Ама ако има само един кръг, означава Земята. Ама като има и точката, която е на Бога център на Вселената, защото Бог е винаги център и никъде периферия, значи това, където е, е Вселената. Но не само Вселена. Това показва и атом. Показва молекула. Показва дори, ако погледнем ядлото на водорода и един електрон, дето си се върти свободен около него. Той прави тая окръжност, този кръг. Какво показва още? Горе учителя, като е направил този знак, е сложил една точка по света, той не е изписал само Божествения свят, а той е изписал чисто и просто надписа, който гласи: брати и сестри, майки и бащи, приятели и станници, слуги и господари, учители и ученици, отворете сърцата си за любовта и бъдете като този извор. Ръцете, които дава на чешмат. Така. Значи, той е кръг, означава майки, това, братя и сестри. Братя и сестри. Кръг е една точка. Сестрите са вътре, братята са външната страна. Женският принцип е вътре, ядото. Мъжки отвънка пазва. Това е брати и сестри. След това даване, една стълка нагоре, една надолу. Значи, чертичка с половината на този знак нагоре, а другата половина е надолу. Това са майки и бащи. Бащите са свързани с небето. Те са мъжката енергия, която слиза отгоре, има знак нагоре. Майките са обратно, имат знак надолу. И са две поляризации, една срещу друга. Това е майки и бащи. Обаче, и те ти има един хубав триъгълник. Само триъгълник. Ама трябва да знаеш какво е. Значи учителя го е написал от едната страна на български, от другата го е написал на космическата азбука. Триъгълник означава приятели и станници. Приятели са всички, които върват по пътя на духа. Станици са извън триъгълника. Кой от горе най-висшите наши богове има триъгълен орел? Не кръгъл. Отец. Правилно. Отец ни. Отец има триъгълен орел. Значи, щом си влезал в триъгълника, вътре ти си приятел на духа. Щом си отвънка, ти си станник. Ти не си пробуден. Така. Да продължавам ли нататък тълкуване? Минаваме на втория ред. Там има едно колело на половината. Според това е ангелският свят. Учителя го тълкува и неговите ученици са написали. Аз правя това тълкуване, което е изписано там. Значи, тълкуването е три. На човешки език, на ангелски и божествен. Текстовете са винаги по три. А може и 10 съдържания да има, пак казвам, 10 разумности, 10 смисла вътре. Така, той е кът, който виж колко е прост. Чисто и просто един кът, ама кой се сети, нали, трябва някой да му каже, на половината. Горната страна са господарите, долната са слугите. И той казва така, вижте, брати и сестри, майки и бащи, приятели и станици, слуги и господари. Долу са слугите, естествено, че от долната страна на половината. И те са точно на половината, горе са господари. След това какво имаме? След това имаме учители и ученици. Учениците ще станат като учителите. Обаче още не са. Тогава пак има такива стълки, които са и които така сочат. И накрая има. Значи ученика е така, който се учи, но още не е така. Да върви като тази стълка. И накрая има един четириъгълник. Четириъгълника е символ на физическия живот. На космическия човек, който е, четириъгълник означава неговия корен. Хапване, пиване, муабети, четириъгълник. Четириъгълника не е хармонична фигура, не е равновесна, не е балансирана. Четириъгълник, щом има ъгъл, има агресия, има насилие, има нещо, което искаш да бъдеш масло над водата, искаш да сложиш на другите, под да ги стъпчеш. Няма такива. Щом има ъгъл?
Затова новото строителство, както знаете, всичко е обло. Затова има виделейка, затова ще ни станат и къщите все такива куполни. Така, значи четириъгълника означава, не искам да мога да тълкувам и какво е казал, това е семейството, нали, учителя казва, нали, бащата, майката, сина и дъщерята. Значи семейството, ма пак казва материята на земята. А какво казвам аз? Вие служители на живота, земния живот. Вие служители на живот. Ето, на земния живот. Отворете сърцата си за доброто. Доброто го е дал последния хубав начин. Последният кръг, който е нареден от тия трите кръга надолу, ако имаше да скаш, тях да ми го начертай, да ми го нарисувам, вече той е разделен на наполовина, а има един кръст в средата в кръга. Тоест, равнозначен кръст, така е разделен и така. И кръг. Това е добро. Не само кръста. О, кръста вече не е чак толкова добро. Кръста е нещо, което боде нагоре. Това е кръстопът. И отдавна, след 2012 година, тая полезност и тая роля, той си е приключил. Така, има нов символ, който ми виси на врата. Който е познат от хиляди години, обаче само дойде времето да си почне да си изпълнява функцията 100%. Така. Да, до 2012 година кръста важеше 100%. Сега вече почва да намалява. Намалява неговата мощ, защото той е бил... Исус не го иска като ритуален знак. Обаче светиите, след като се отива, Исус Христос правя скоба, разбира се, след като се отива, те започват да го приемат. И той става символ на християнството. И Господ се съгласява. Вика, разгеле, той е символ на смърт и страдание. Айде ще им го дам там. Да им върши някаква работа. Сигурно зад поповете на врата и да вземе, като се види кръста, дава му сила и мощ. 2000 години. Повече няма. Край. Приключи. Който мисли, че кръста има, много хора, като казвам така, вика, бе, аз изгубих кръста, ама им беше от Светагора, един вика, бе, аз от Йерусалим. Да, ама вече го няма. И вика, три пъти, като го губи една жена, вика, разбрах, че не, повече не трябва да го нося. Няма го. Край. Това е между друго. Ако искате ми вярвайте, ако не искате, не ми вярвайте. Обаче аз казвам, за да има доброто, то трябва да бъде в хармония, в кръг. Значи, отворете сърцата си за доброто. Доброто е това, християнските добродетели, той ги казва, това е кръст, които са били християни, но в кръг. Отворете сърцата си за доброто и бъдете като този извор, който дава и прави надолу река. И аз не знам, защо ви го тълкувам това? Половината от вас сигурно са го слушали и го знаят по-добре от мен, защото аз не го казвам за първи път. Сигурно го казвам за пети, шести. А пък на Рилските езера това ме карат всеки път да им тълкувам надписите, които са там. Така. Но няма нищо случайно. За да ви казвам това, което е той апостолът от учителя, като казва брати и сестри, аз вече го замежам с приятели. Брати и сестри леко ни противопоставят. Защото дори да не раздели по полове, за Господ няма живи и мъртви, няма и полове. За Него има души, душички. И има, той ги разделя на два основни вида. Пробудени и непробудени души. Още нашият приятел Буда, който е бил посветен и е слязал като дух тука, еми за да ги пробуди. Вижте, няма нищо друго, което съм го казвал, освен да идва от стария тракийски език, който е наречен тракобългарски език. Учителя го казва, пак ще кажа, прастар език. Значи Буда е пробуден. Виж, основата е българска. То няма коя да е друга. Кришна. Ами Кришна е нещо, което е скрит. И той трябва да не си да. Ама Рама. Значи другаря Рама. Другаря Рама. Бог Рама, както е, много го уважавам, но ще ми прости за шегата. Така. Ни вкарва в рамка. А ние не искаме рамка. Духът не може да бъде в рамка. Но той е слязал тук, за да вкара някои съзнания в рамка, тъй като иначе не могат да оцелят. Чисто и просто съзнанията не могат да оцелят, ако още тогава са били, както сега правим, разпукваме съзнанието и пускаме духа навън от бутилката. Да, духа, когато е освободен от бутилката, а извън бутилката има човек, който не може да го управлява и да го вкара обратно. Вътре не е добър дух. Според приказката, която знаете, когато кой беше от не Аладин, беше пуснал духа от бутилката и духа от бутилката почва да му върши, разбира се, работата, защото има някакъв вълшебен пръстен. Ако няма пръстен, духа не му се починава.
става и си заминава. А духът е вкалан вътре с печата на цар Сюлейман. Такъв велик, сигурно цар от давността. Така. Сложил печата и не може да се измъкне. Всичко това е символ. Приказките са символ, Евангелието е символ, Библията е символ и повечето от, така да се каже, духовните книги и учения са символи. Така. Много обичам да говоря, независимо, че половината от вас наистина са ме чували, за морално-етичния кодекс на Вселената, за добродетелите и за нравствените принципи. Защо? Защото всеки ден се сблъскам с хора, които искат да си оправят живота, които искат някакво изменение, някаква промяна и то голяма, но фактически нищо не правят за това на дело. Знаят, всеки един от вас, всеки един на земното кълбо, има закодиран у себе си морално-етичния кодекс на Вселената. Няма начин. С всичките постулати, значи с всичките членове, малки и големи, е у нас. И той простичко се казва съвест. Само че на един съвестта му е отворена или тя е една свещица, която се пали и гори. Значи гори ли, запали се и идеално. Почваш да ставаш съвестен и започваш да мислиш. Ако не е запалена свещицата, не гори. И ние се чудим на много хора. Бе, погледни го този човек, защо е престъпник? Защо е такъв? Защо само служи на пороците и така да се каже на тъмната страна, на сянката на света, а не служи на светлината? Ми чисто и просто неговата свещица не е запалена и той нищо не вижда около себе си. Той живее в една тъмнина. Спасителя казва: вървете до мен и радвайте се, докато съм с вас, защото аз съм светлината. А който ходи в тъмнина, ще се спъне и ще падне. Аз съм пътят и истината и живота. Това е светлината. И заради това човек нищо не може да направи без светлина. Ама светлина трябва да започне от съвестта, от тук да се запали и тази светлина вече идва в сърцето и тази светлина отива до съзнанието на човек. Ние искаме най-вече да излекуваме своето физическо тяло. Включително и аз съм имал такива много големи мераци, обаче как Господ като ме залита като футболна топка по игрището от едната врата до другата и ме върна обратно, нали? И аз почнах да се подсещам, аз живе, че тук така не става. Ако не си научиш урока и не хванеш правилната линия, нищо не става. Казвал съм го и пак ще го кажа. Имах такива физически, така да се каже, некомфортности и неуютности, и то никак не бяха малки, а много големи. И понеже съм все пак волева личност, викам, аз без бой няма да се предам. Ще правя каквото трябва. Такива дебели книги йогийски, семахи, викам, те са добри, хубави. И започнах да правя от сутрин до вечер едни упражнения, едни мъки. Ходя по 30 минути, три съндъчета ги пълна с три вида чекъл. Един е малко падал от пясък, едините още по-едър, едините наедър и преминавам бос от едното в другото, защото беше зима и отвънка не ми се ходеше. Но няма пътища там в планината. И ходя така, 15 минути, 20, половин час в едното съндъче. После преминавам в другото по-грубото и накрая в третото. Така, упражнения. Въртане на очите на всички страни. Въртане на главата. Не знам какво. Дишения, работи, това, онова и викам така, усещам, че ми е добре. Обаче няма оздравяване. Няма. Викам, бе, как? Няма раздвижване, няма оздравяване, няма нищо. Бе, ден, два, три, пет, десет, сто. Отивам от специални извори, вода, от този извор, каквото чуя, там, камъни под възглавницата, кестени, билки, не става. Да имаше, само ви казвам честно и от сърце, една йота подобрение. Йота е по-малко от милиметър. Ма нещо дребно да видях нещо подобрение у мене, аз щях да положа 10 000 дни да го правя.
Паче като го правих така 1000 дни, а това са 3 години горе-долу, 1095 дена са 3 години точно. И без нищо, накрая аз сутрин ставам, отивам до града, сядам в кафенето, викам на кафежиката, направи ми едно голямо и силно кафе. Двойна тройна доза, тя ме гледа така, нали ти кафе не пиеш, само изволна вода. Да, така искам кафе сега. Защо? Ще си го кажа. Не ме интересува нищо. Ни света, викам, никой. Повече край, приключвам, ще си пия кафето. Тя вика, защо? Викам, а с нея си говорим, тя няма друг клиент сутрин там. Викам, слушай, искам нещо ти кажа. Знаеш ли кога човек ще бъде излекуван? Когато светлата сила Господ реши той да бъде излекуван, обаче аз не знам, викам, това е половината от истината, а другата половина не знам каква е. А каква е била другата половина? Така. Почвам да си пивкам кафето, разбира се, отивам, слизам, находя насам натам, продължава да ми е некомфортно, обаче аз вече оставих всичко. Спирал късно, да посещам изгрева, да не съм луд. Вика, слънцето, да гледам по толкова ми, не искам нищо, не ме интересува. И викам, ако можех да ям и месо, щях да проявам и месо, ама не може, от месото ми става зле, от продуктите, от животински происход пак ми става зле, ако прекалям малко. Не става, трябва да ям плодове, зеленчуци и ядки, и само жито, иначе не става, зле съм, още по-зле става, още по... Ще ви кажа какво е заболяване. Сигурно съм единствено оцеление на земното кълбо от тази диагноза, ето виждате. Единствено, няма други. Така. Докато се сетих, каква е работа? Господ иска да си промени отношението към нещата, значи аз горе-долу да си изправя, най-напред да почнеш да мислиш правилно, след това да почнеш да чувстваш правилно и накрая да действаш правилно, и тогава, когато започнеш да изпълняваш природните и божествени закони, това е половината, и другата половина се идва точно на място. И то, затова е написано в Евангелието черно на бяло. Търсете първо царството Божие и всичко друго ще ви се придаде. Какво е това? Като почнах да го тълкува. Пре какво е било царството Божие. Да изпълняваме божествените и природните закони. Аз слизам с резачката, влизам в гората и това дълба ми преслонава. А то аз съм правил убийствам, откъде да знам. Тъпча, веднага през полената така, просто не ме интересува. Мавките, я да дали там, ей как хубаво е, да видя колко е. Той мравуняк, дали е по-рохкав или дали е по-твърд. Праз! С войнишката обувка, където е до тук тия високите. Колех с кубинки. Е така. Аз непрекъснато съм ги нарушавал, искам някакъв ефект. Ми Господ само ми е гледал сия. О, синко, така ли? Аз ще остава. Почваш да ги изпълняваш, тогава идва всичко. Пиеш една вода, оздравяваш. А, не може да бъде. Влизаш в една църква, загубена селска, заставаш пред една икона, помолваш и излеш, на други ден си издах. И викаш, тая е чудотворната икона и казваш на 100 човека, че в тази църква и тая икона те оздравила. Няма такива работа. Господ те оздравил, защото си си поправил поведението. Затова те оздравил. Иначе, 1000 души пред тая икона, на некой друг, да е станало така. Може, има чудотворни икони, аз не казвам. Но нашата вяра, ако е толкова силна и мощна, заставяйки пред иконата, ни лекува веднага. Бог затова е питал. Исус казва, ти вярваш ли, че мога да ти излекувам? И он някой казва, да, вярва. И вижда вярата му колко е мощна и тогава става тъй нареченото чудотворно изцеление. И пак казвам, не ви казвам да ми вярвам. Аз казвам онова, което ми е минало през главата и в което съм се убедил. И така, когато вече почнах да хващам правия път, а през това време чета източни окултни науки, не знам какво, главата ми, почва така да става като балонче, викаме и станах много умен. Ама преди да стане като балонче, най-напред ти изпазва до дъно. Ставаш прост, тъп и ограничен. Нито помниш, нито разбира за какво става въпрос. Един елементарен човек е много по-умен в това отношение от човек. Значи, за да се напълни на ново един съд, какво прави Господ? Изпразва го до дупка, промива го три пъти, го изплаква, хубаво, да няма нищо, и почва да го пълни на ново. И вече втори път, като го пълни, о, там грешка няма. Пълни го.
с един еликсир, горе има една огромна река, която изтича от централното слънце. Алфиола или Алфиола, както искате да наречете. Тая река е реката на светлината, на любовта и на живота. И краткото и наименование на небето, мога да го кажа, е Ан. Само Ан. Всички Анита, всички ангелини, всички ангели имат тая сричка. Ан. Това е течението на любовта, светлината и живота в Вселената. Божествената става. Ага. И оттам ти пълни твоята чаша. Няма откъде да е другаде. Това е една толкова, в смисъл физически съм я виждал, изпадайки в едно състояние такова на полусън, значи във видение, две чаши имаше на масата, значи караме, три пъти ми казва отгоре да взема да ги измия. Аз обаче съм минат вътре, те като сок някакъв, викам, аха, да мия чашите на други. Да, няма да стана. Втори път ми казва, синко, изми чашите. Аз, не. Тие не са мои, тия са на масата, завади. Изми двете чаши, трети път, да не ставам лош. А, третия път вече почва да ме шамарос. Болка. И аз викам, взимам чашите, отивам, плакни ги, обаче ги плават така, през пръсти. Нали, на чешмат. Той вика, синко, изми ги добре и ги изплатни три пъти и излей водата. И аз викам, защо? И вика, аз ще ги пълна с нещо, с небесен еликсир. Точно така казва. С небесен еликсир и ти ще го видиш. Аз ги изплакна вече така съзнателно, хубаво ги изплакна, нали? С така смерак. Вече и ги остава. И тогава почва да една толкова изкраща и ослепителна течност, че нямам думи. То дава ми се като течно, но фактически това е новото съзнание. Чисто и просто, това е символ на новото съзнание. На Силбинки на мене били тия чаши, ама откъде да знам. Двете. Трябваше после да ми кажат, тия бе едната била на едната моря. Обаче всичко това на мене ми се ступва на главата, не на нея. Понеже нея обучават меко, кротко, фино, поне тя изпълни това. Аз съм това, който съм непослушната глава и разбира се, нея с бомбонче, мене с шамарче. Което е напълно нормално и аз го приемам. Така. А, вече слушка. Който слушка и папка, расте и е добре. Който не слушка и не папка, така. Сега. Говорим си най-семейно и най-добре. И ви казвам най-приятно. Така. Значи човек наистина трябва да започне да си изменя към по-добро. Ама като заедна теория да вземе да го приложи на практика. И аз какво почвам? Живея в стъклената пещера в бунгало, горе. Отивам само една пътека до туалетната, аз след коя ползвам. Един път от седмицата я ползвам, а не я ползвам, защото така се храните, разбира се. Отивам до нея, само тази пътека. И с една пътека излизам там, това е така като двор, тъй. Митко е идвал там или кой е идвал. И така надолу е гора. Нали? От бунгалото е малко наравно, надолу е така една гора, много. 2-3 декара. Почвах клонче, тревичка, не. Мравките влизат вътре и минават точно през средата на бунгалото, а аз пъна пода на един плод, е твърд като тая маса. Такъв той е от бюро, ама голем от 2 метра на един. И пъна пода. Само на твърдо. И питам един ден, абе Ажева, защо ме карат на твърдо и на пода? Така, от другата страна имаме едно легло войнишко, обаче там не ми дават да спя. Ами вика, всички адепти, всички учители, всички духовни инструктори и наставници спят на пода. Дали викам защо? Да не се възгордяват. Ага. Като си най-ниско на пода, аурата ти седи на пода, ставаш на другия ден и не се възгордяваш. Колкото на по-високо почваш да спиш на легло и колкото по-намеко, значи почваш да си угаждаш и почваш леко идва гордостта. О, кой съм аз? Аз съм син Божий, аз мога чудеса, аз мога това, аз мога това. Ало? И без да искаш, получаваш тъй наречения духовен егоизъм или духовна гордост, които са по-опасни от материалния егоизъм и материалната гордост, че ти си богат и заможен човек. Много са по-опасни, защото духът командва материал. И ти, аз понеже искам духовни блага, о, вика татко, ти искаш да си на талавера, искаш да командваш всички и всичко. Па ти си много по-лош от Тоня Богаташ, който е направил талавери и откаднал 1 милион от европейските фондове.
Викаме ти. Аз нищо имам дек. Имаш дехите на гърба, обаче искаш да командваш. Ти си кариерист абсолютен. Ти си лошия. Не той. Той е прекрасно момче. Толкова му стига съзнанието. Откраднал е. Юначага ще си пиеш кафето с него и ще го обичаш. И викаме, той викаме, що другите не ме обичат? Ами, защото казва, че си мошеник, престъпник, хайду. Обаче аз те обичам и си пия кафето с теб. За някои депутати са. Не искам да кажа нищо лошо, прекрасни момчета са. Пак казвам, чудесни са. Всички наши политици, всички наши ръководители са направо прекрасни, чудесни и свестни. И точно такива трябва да бъдат. Защо? Ми пороците са от тях. И ако не са такива пороци, те не могат да станат после добри след време. За колко време Господ знае, не аз. Обаче точно такива трябва да бъдат. Значи един човек, който е българин по плът и е с последствено съзнание, елементарно, той трябва да бъде алчен, завистлив, горделив, гневлив. О, прекрасен! Той трябва да бъде, разбира се, и похотлив, всички жени да му харесват, да си плаща, всичко е наред. Трябва да си прави трапези всяка вечер, шлебоугодно. И това е идеално. Един път влизам, сутринта отивам за банички на дечицата в нашата баничалница в родния ми град до училище. Влизам вътре и на масата седят шефа на баничалницата с един негов приятел и си пият утреното кафе. Вътре баничарките пекат, слагат и така нататък. Има продавачки, има и вътре от персонала, готвачки. Там. Така. И сега излиза една женица отвътре, отива до шефа, където и вика, бе, шефе, 100 лева ми трябва днеска обезателно, много ми трябва нещо да платя. Не знам, не чух какво каза. Имаш ли да ми дадеш? И той вика, омаздахте ми, нали оня ден получихте заплата, а бе, оня ден, ама аз ги свърших парите, може. И това другия негов приятел вика, бе, дай на жената 100 лева. Той даде и тя се прибрава. И сега, аз поне седна опашката и съм последните до мене, така. И оня, неговия приятел вика на тоя шефа, а и оня заможен човек, те са от, да кажа, от селището отгоре, така. От върха по първа ръка хора. И оня вика, как не те сам за 100 лева? С нощи двамата феди, кой си е ресторант, вика, не напихме ли сметка 400 лева. Сега тя е женица, вика, иска 100 лева и ти не искаш да й дадеш и почва да й се караш. Как не те сам? Оня така ми се издигна в очите. Той е човек, аз го обичах, аз и двамата ги обичам. Ама единя, викам, е това е истински човек. Така. Това е само един прост пример. Значи, може, това е абсолютният жив егоизъм. Ама е прекрасен. Защото Ноня, на един му, до там стига съзнанието. Ноня вече е пробуден, а един още е спящ. И до вечер с това неговия приятел от детинство, аз ги познавам, защото са от махалата и двамата. Заможни хора. Така. Той е малко или много ще му подейства, защото духът командва материя. Рано или късно, той ще го чуе. Няма начин да не го чуе. Като му е приятел и като види оня как живее. Така. И затова казвам. Малко да знаем, но духовността да прилагам. Аз имах цяла беседа за духовния егоизъм и духовната гордост, сега беше на Сапарева баня. Няма да се повтарям, защото тук има доста хора, които там чуха. Но пак казвам, когато това е за нас да можем да се възпрем, значи когато човек се качва нагоре и когато вижда как започва да му се променя живота и как леко започва да му идват нещата, защото той вече тръгва по духовната пътека, трябва да внимава много, защото от високо се пада много тежко. Защото той отначало се почва да се заблуждава, че всичко е наред, той е духовен, той може и разбира и така нататък, а гледа какво е духовният егоизъм и духовната горделивост. Точно да използваш онова, което ти дава духа, защото вече си проумял някои работи, за собствено благо. Тоест, користолюбиво. Какво иска от нас светлата сила? Да бъдем абсолютно безкорисни. Да работим за другите, а Бог ще ни даде на нас това, което ни е необходимо. Няма начин да не го даде. Но трябва да работиш с такова съзнание чисто. Не колко ще спечелиш от тая нива или от тая сделка, а какво нещо ще дадеш на хора. Дали чист някакъв продукт, дали нещо, което направиш някаква машина, ще им я дадеш, да не е много скъпа, да е нормална и така нататък.
за да може те да я ползват и тя да бъде полезна за тях. Но без такива печалби, които са абсолютно огромни. Значи небето, пак казвам, и напоследък съм казвал вече стотици пъти, иска да ни научи на безкористност и на всеотдайност във всяко едно дело, което да правим за други. А не само за себе си и за собственото си семейство и за най-близки. Напротив, трябва да мислим за по-широк кръг вече хора. Затова Исус е казал, да обичаме близки. Значи съзнанието при 2000 години е било достигнало до това, да обичаме ближния си, и го питат, кой ни е ближен? Пита го един страничен, не от неговите ученици. И той каза, ближен ни е той, който мисли като нас и ние се разбираме с него. Значи той, който те разбира и мисли като тебе, той ти е ближен. Останалите той ги отдели, защото ние са с много ниско съзнание. Но той казва и на учениците си, да обичаме враговете си. Той е постулат, минава през главите на фарисеите, на садокеите, на власт имащите, стига и до Пилат, обаче съзнанието е толкова ниско, че не могат да го разберат. Той е, го е казал само на учениците си, защото те са вече една духовна степен по-висока и те могат да го разберат. Значи това е безусловната любов. Безкорисната любов и всеотдайната любов към ближния, тя вече прераства в любов, в обич към враговете. И разбира се, дойде време след 2000-та година да се каже и третия постулат, който го казвам аз. Не знам, сигурно и други го казват, естествено, че го казват, защото той е известен. Да обичаме предателите. Това е най-висшата степен на съзнание. Тъй като човек най-много се ядосва на предателя, защото само близък човек може да го прави. Страничен, далечен, враг, него не го интересува. Той не може, той не е вътре в нещата и не може да го предаде. Но близък човек може да те предаде. Почти всеки ден идват при мене, ходи и казват, той ме предаде, он не ме предаде, родата ме предаде, някакъв роднина, някакъв близък приятел. Той ме предаде. Не те предаде. Това е урок за теб. За да можеш да се научиш, да обичаш и предатели. Както Исус е обичал Юда, и двамата се изнесли тежеста на хубавия космически сценарий и програма, която е била спусната, за да може да се изпълни и това човечество да дръпне в духа и в съзнанието за 2000 години напред. Така. Хващам нещата от тук и от там на аз, пак казвам, аз слагам само жалони. Слагам е както в морето има тука буи, по-натам има буи да се вижда и така нататък, или шамандури, или както и ще да ги наречеме. Това са те наречените репели. По тия репели, ако движим, ние няма да сбъркаме. Не движим ли, остава за наша сметка. И заради това, когато човек има, разбира се, случки, когато не му върви много, но това са, така да се каже, неща, казвал съм го и пак ще го кажа. Защо ми задават въпроса за тези, които не са го чули това? Говоря за тях. Няма ненаказано добро. Това е една от новобългарските поговорки, която излязла преди 20-30 години. Ненаказано добро. Напротив, ако доброто го направиш искрено и истински, небето ти дава бонус, награда. Но ако го направиш винаги с една меркантилна цел, както аз си мисля, викам, абе, аз ще бъда на далавера, сега ако направя добро на тази бабичка, Господ веднага ще ми опрости срещу едно добро 10 грях. Значи, искам да бъда на някаква далавера, значи, на някаква изгода. Господ как? Ми веднага ще ме залита. И ще кажа, о, синко, ми ти не го правиш безкорисно. Ама, викам, Господи, ли, добро съм направил, на тази баба и на всяко дълба, отидех, дадох и 100 лева от заплатата. Ми как бе, това не е ни добро. Синко, добра, ама ти искаш аз, значи искаш да излезеш, аз да ти опръста 10 и грехове. На тоя на оня какво би си правил? Значи правиш го с някаква меркантилност, с някакъв абсолютен егоизъм. И тогава те бих, абе аз направих добро, ма не си го направил както трябва, ти си направил добро. Да, вижда се какво. Идват и ти дават 300 лева за нещо, обаче той ти ги дава користолюбив и иска да измъкне нещо. Иска най-малкото да измъкне от мене някаква информация. Или иска нещо да излекувам някого. Да. И аз, понеже му чета мислите, викам, а, до тук. Не става така. Нали? Значи, това добро не е добро.
И заради това няма ненаказано добро, но те са го сложили всичко под един знаменател 100%. А фактически то не е 100%. Ако го направиш наистина без условия, не слагаш условия никакви, направиш го напълно безкорисно, без никаква изгода, никакъв тя, никаква полза, никаква файда. 15 са думите в български език минимум за изгода. Значи чак тогава има ефект, иначе няма. И втори път, когато правиш добро, понеже правенето увеличава се светлата сила, няма начин да се увеличи и тъмно. Но когато се увеличава и другата страна, Господ я потушава, защото вижда, че ти искрено правиш добро. Това е вече, ако иска да ти даде урок, правиш добро и получаваш наистина някакъв негатив, но това е временно. Значи, аз им казвам така, когато идват при мене. Издържте 100 дни. 100 дни, като тръгнеш по духовния път, почва да ти се дават ред изпитания. Дори под формата може да е на страдание, може да е на нещо някаква некомфортно, нещо, което не е добро. Почва да те ругават всички близки. Любимата ще ти избяга, жената ще те напусне. Децата почват да те ругават и викат, това баща ли е? Я го погледни. А ти вече вървиш по духовния път, ти си изкачваш и всички почват да се отличат от тебе. Ще издържиш. Поне пак съм най-близо, ще се дам пак за пример. 3 месеца е минимум. Защото после им се сменя съзнанието. Ето в моя роден и хубав град, който е в покрайните на хубавата София, столица. Така, преди 10 години преди да се кача в планината, аз вече съм слязал 5-6 години, 2008 лятото. Сега сме 2014, 6 години. Така, но преди това 10 години се бях качал. И така. И минават по улицата и примерно отива Асенчо и взима интервю от 100 човека от нашата махала или от нашия град, те ме познават. Казват, какво направи Георги, бе? Я да видим как е. И от тия 100 човека 90 ще кажат, абе той се побърка нещо, бе. Пусна голема брада, коса, качи се упленат и кай, стана луд. Ненормален. 90 човека. 5 човека, които ще кажат, абе, откъде да знаме, тях не ги интересува. Никъде. Аз съм го казал топим. И 5 ще кажат, ей, знаеш ли, прав. И не искаме да избягаме от тук. Така. Минават 10 години. След 10 години Асенчо пак отива и взима интервю от 100 човека от нашата махала и те се падат точно също. 90 човека ще кажат, ей, Георги зазна прав. Абе, така, той е прав. Това е. Ние сме били загубени. 5 човека ще кажат, абе, не знаме, качи се нещо, правиш това. Абе, не ни интересува. И 5 човека ще останат. Абе, той е ненормален. За 10 години само видяхте ли как се изменило съзнанието? Да. Така. Сега ще дам думата на Силвинка. Имаш право тук на думата вече, като женски принцип, да кажеш. Това беше... Аз после ще говоря за музиката, обаче сега ми се иска към книжката новата да насочи малко. Ето. А, да. Хубаво е. Има за всеки го по нещо в тая книга и само отзад, ако прочетете горе долу да моята кратка биография. Да прочита това, което учи. Добре. За начало. Така, сега седмите ще тя. Кой е Георги Изворски? Пробуден човек. От някогашното си време е отделил най-много да бъде поет, писател, учител и журналист. И още 20-тина работи, професии, изкуства, длъжности, служби. Като шлосер, монтьор, шофьор, сундьор, охранител, секач, електротехник, касиер, сервитьор, селскостопански труженик, физкултурен деятел, комсомолски функционер, завеждаш билки, билкопроизводство, птицевърт, помощник художник, менеджер, къмпинг регистратор, тракторист, превозвач, продавач на Сергия. Любими хобита, но вече бивши. Делтапланеризъм, парапланеризъм, мотоциклетизъм, риболов и безцелно скитане по планини и морета. И следва цитат. Хубаво е да си пиеш кафето в най-опушените и неугледни пристанищни кръчмички, селски, крайпътни и случайни кафененци и капанчета. Там е живият живот. И казва още, няма минало, няма бъдеще, има ги, но са в ръцете на Бога. Човекът е едно огромно, живо, трептящо настояще. И от малкото пламъче, което ни е дал нашия славен и велик баща, сме длъжни да направим огън, клада, пожар, слънце.
и да изгорим в тях, за да се превърнем сами в звезда. Пламъчето е надеждата, огънят е знанието, кладата е вярата, пожарът е истината, слънцето е любовта. И още едно любимо нещо ще я прочета. Кладата може да бъде запалена с кибритена клечка, душата само с мълния. Тук малко на шега Георги е изброил, знаете, той като Максим Горки наистина над 25-30 професия е сменил. Един невероятно смел и непокорен, буден дух, търсещ дух, който във всички тези поприща е търсил истината, търсил е човекът и навсякъде е намирал нещо, което в словата, които днес изнася пред хиляди хора, разказва, и това е точно живия живот. Всъщност смяната на толкова много опитности му е дал, тази жива опитност наистина, да погледне живота от много гледни точки и наистина само в един живот да има толкова много безценни опитности. Просто само това отзад искам да прочета. Георги, наистина ще помоля ти да си, защото той освен, че пише невероятна поезия и рецитира невероятно, и мисля, че ще е по-добре ти да си кажеш. Ах, добър. Сега, на късмет ли да отворя? На късмет. Да. Това е, нали? Много е. Той като томбола. Това си като не се падне, то. Искам и се ахтоповски спомен. Ахтоповски спомен, да. Прочетеш в чест на този град, който смее. Да. Наистина, това е истински случай. Аз бях войник и служих горе на Папия. Пазех небето. Бях въздушен граничар. Половината поделение беше на военно-въздушните сили, другата половина на военно-морските, защото на техните станции водеха корабите и лодки. Така. А граничарите се бяха долу, нали. Това е малка част от автобиографията. Помня стария Ахтопол, който ми се запечатил Слънчев. Сини малки бели каштурки и едно синьо атлазено море, за което нямам думи. Дъх на смокини, на море, на рибарски лодки, които ги още тогава калафатеха. Тя вече няма такива работи. Тя бяха дървени, знаете, които са мести, сигурно знаят какво е калафатене. Така. Беше прекрасно. Тук ни пускаха или в Царево, тогава се казваше Мичурин, по време на социализма, или тук от. Намери ли го на 109-та страница? Така е, да. Аз ги знам повечето на изус, ама ще го прочита. На брега, покрай пясъка тих, взводът спря за почивка свърх капка. Есента разпиляваше птици и напираше в гроздове тежки. Зад горите узряваше залезът върху синия клон на деня, и под лакътя легнал на бузата, като ласка бе топла земята. Изведнъж от лозята притихнали и закътени в морския завет се завтече с препълнена кошница босонога и дребна жена. Тя дотича до нас запахтяна през червения упор на пясъка и на всеки подаде със нежност по една едра дъхава праскова. После дръпна назад черна кърпа и с кръстени груби ръце дълго гледа как радостно ръвахме юшността на махнатия пот. И когато си тръгна безименна под крилото на вятъра син, всеки знаеше нейното име.
Тя се казваше просто Родина. Токо е един от наистина любимите градове на Георги. От години с молба, нали, да отидем в Ахтопол. Толкова много съм чувала. И чак преди няколко дни обикаляхме местата, където е карал единочество. Тук също е бил 5 или 6 години, не знам. Вчера видяхме това бунгало, което е живял. Посетихме Параклиса. Дим, още едно-две стихотворение искате ли? Да. Добре. Ето. Нали знаете, че съм мързелив, пише ги къси обикновено, тук там имам някое дълго. Добре, че има скръп, за да сверяваме душите си. Добре, че има скръп, превърната любов. Денонощи. Приятели, добър си е денят. Не ми се пишат дълги стихове. Роденото от вик е тишина, роденото от песен е небе. Приятели, добра си е нощта, не ми се пишат дълги стихове, роденото от сън е самота, роденото от обич е сърце. Приятели, добри са си нещата, сърцето пише моите стихове. Роденото за всичко е разплата, а не роденото е нейното дете. Писал съм, вече като ме посветиха тук, десетина стихотворения имам, и се чудех какво е любов, докато разбера какво е божествената любов. Що се казва любов? Цял живот те преследвах безумно, с дива страст недоял, недоспал. В чужди дни, в чужди нощи и думи, в чужди устни с дъх напечал. И накрая окаян, отчаян, гаснещ не иде в звездната пещ, хванал чужда пътека за рая, сам душата си търсеш със свещ, от седлото се свлякох, премазан. И ме вдигна със нежна ръка и без укор най-майчински каза: ето пътят и твоята звезда. За всеки го по нещо запомнете. Наистина има. Не, че е моя. Ние. Така. Ана, Силви, ела ти, между час. Какво? Още едно стихотворение. Така. Имам, не знам какво. А, сеч. Аз наистина съм работил много с тия машинки за сечене, но тук съм описал с приятелите. Гостки ни даде една част в гората, ние такива бочета, да ги отсечем, разбира се, за огън. И аз съм описал това стихотворение. Всичко, което съм описал тук в някои от стихотворенията, е верно. И заради това стига до душата. Сеч. Приятели, защо наточихме резецът стар на бащините брадви? Забивахме ги в кварцовия въздух и дъхали парчета светлина от утринните дънери отскачаха. А тишината в нас не беше свършена. Отсякохме денят до половина. Спокойно можехме да пълнем по цигара и от шишето светлоко доволна глътка да отлеем в нащърбените си души. Но ние продължавахме с бяс
Белязал беше горският добре и искахме минута да не губим. По-скоро да се свърши екзекуцията. Агонизиращите борове се удраха в кантящата ни съвест и клоните им като кръв изтичаха в напоената със смърт земя. Приятели, грижливо бяхме точили резецът строк на бащините брати. Отсякохме до корен светлината. Отпуснахме ръце и се спогледахме. Наистина ли толкова отдавна сме слезли от високите дърве? Така. Имах една любима, дето Господ не ни разреши и много ме мъчеше. Та е любов. И една нощ тя да ми написвам следното стихотворение. Слушайте го внимателно. Това е съвсем кратко. Да. Задушаваме тая необятна любов. Невъзможна любов. Неизбежна. Ти в отвъдната нощ. Аз в отсъмната нощ. И умиращи дни помежду. Жена на деца, жена на жена с две деца, мъж, работи, не знам какви си работи. Това е. Само се харесва. Но това е. Друго, какво да искате ли още нещо да ви почитам? Имам едно любимо стихотворение, което пак е истинско. Бях студент в... Гледай сега как ме казвате да си спомня. В Търно. И отиваме там на манастира. Кой манастир беше си? Там наблизо. Не Килиф Алепския. Преображенския. Така. Аха. И с моите приятели са студенти. Аз уча българска филология. Всичките са поети и писатели. Най-малко. Така. И това стихотворение там го написах. Защото сега ще го чуя. Посещение в манастира. Не ме възпирай, Боже, тръгнал съм нататък. По кълдарама влача власеницата на реставрилната си душа. Съземни погледи разпъват ме небесните момчета и ме питат. Спасителю, заради чие спасение? Отзад са тъмните чимшири и забравата и няколко брези от светъл мрамор. Забравата, като в гробница, лежи едно войниче, близо век. Почива то сред живите чимшири, разпънато от тънките езици на пет щика. Денят, стерилно бял, е като лазарет. Кажи ми, питам милосърдната сестра, а тя е нашата екскурзоводка. Кажи ми, дали душите и телата са ни истински? Боли ли много от стоманения щик? Каква е разликата между самота и смърт? Боли? Ми казва милосърдната сестра и ме пробожда с целувка, като с гвоздей и се притиска толкова до мен, че остите зърна на твърдата и гът, като съчми, се впиват в гърдите ми. Денят е златен и пълзи като пчела по мрамора на обедните кръстове. Отдавна групата отвън ни чака и всичките са Господи отчаяни поети. Предложи някой сутринта след восъчната тишина на църквата да кажем по едно стихотворение. Конкурсът беше явен. Жури, светите момчета, които гледаха от упор през златните си амбразури. Наградата – целувка от светлоката екскурзоводка.
и всеки каза своето стихотворение. Аз лежах в чимширите със ранът очник и молех Бога да ме пусне в отпуск и върху устните ми моето стихотворение кървеше. Сега съм плод. И целувам в лазарета милосърдната сестра, а дърводелецът на полка кове под витите чардаци и на лозвиците последната дъска от нелендосан чам. Ти, моя светла паметна награда, горява в гробницата на прегръдката ти бяла. Ти, дъх и билчица, подобно слънце лековита. Ти, глътка светеща вода, донесена ми впусни след атаката. Как дълго и съдбовно ме целуваш, а пада вечерта и сенките на манастирските дървета ни кичат като кръстове за храброст. Ела, звездице моя, да вървим. Отвън, пред храма, чакат фарисеи. И сега, и това ми е хубаво стихотворение, аз си го харесвам. А един литературен критик каза, не може да бъде, ти си егоист. Викам, не си чул последния ред и затова ми изказваш егоист. Внимавай, прочети го наново. Така. Защото много пъти искам нещо, а вика, какво даваш? Важно е какво даваме. Точно в това стихотворение е казано. Обичай ме през огън и вода. Обичай ме в мир и в тревога. Обичай ме в усмивка и в сълза. Обичай ме и в дявола и в Бога. Обичай ме наяве и на сън. Обичай ме разумен или луд. Обичай ме в цвете, в куршум. Обичай ме и тука и отвъд. Обичай ме до края на мига. Обичай ме до края на нещата. Обичай ме до края на света. А аз ще те обичам и нататък. Вие го разбрахте, но другаря литературен критик не иска да го разбере. Така. Благодаря ви от сърце. Разберете ме. Не се смятам за поет. Попита ли Висоцки? Веднъж. Аз много го харесвам и го обичам. Даже тук имаме едно стихотворение с мото от него. Смелост, устъхливица, не търси. На руски е. Смелост от лусо не изчи. Тя ще ме разбере. Владимир Висоцки. Много го обичам. Това я стихотворение се казва Скок. Питат веднъж Володя, абе ти какъв се смяташ? Дали си певец? Дали си артист в Таганка? Голям артист и певец. Вика, поет, пишеш, и музикант, композитор. И той казва, вижте какво, аз съм един обикновен поет. Нищо друго. Но аз казвам, че съм бивш поет, защото наистина от време на време пиша някое стихотворение, но това е кратко и не е както някога пишех. Скоро ловичках из едни чували и открих, че имам 3 чувала с поезия. Качи ги в колата и без да ги прегледам, ги закарах на вторична сребрина. Също тях взех 6 лева и 50 за 70 кг хартия. И с Силвина признахме в едно заведение, поръчахме си два флеша, изпихме ги, оттупах си и викам, това беше творчеството на Георги Изгодски. Слава на Бога! Сега, тия са малко от малкото запази. Там сигурно е имало и хубави писина, обаче какво да правя. Не се притеснявайте, всичко, което Господ е решил,
да го чуят човешките уши, так при всички положения някъде го е запазил. На книга или главата ми, или на небето, където има всичко. Разберете, нищо не остава. Всеки един знак, всеки една наша мисъл, един жест, това, че се разхождам тук, се записва. Това, че съм си вдигнал така ръцете, се записва. Всичко остава отпечатък наоколо у нас и ние оставяме у него. Виждате ли, тия дървета усеща имат стотици хиляди листа. Може би и милиони, ако погледнем целия парк. Във всяко едно листо има част от нас, което сега е станало. Сега го запечатахме там. Сега го има. Вие мислите, че в ламанината е на тази консерва на такива, която е подвижна? Няма. И там остава нашия отпечатък. И в стола, и в камък. Във всичко. Разберете ме. Няма нещо, където ние да не сме оставили отпечатък. Обаче и всичко това, което го виждам, включително и оная там, антена ли е, и тя оставя отпечатък у нас. И всяко едно листенце. Видите ли колко е велик света и нашия Господ Бог, вселенския разум? Ние просто не можем да го победим в нашата малка глава, макар че това е най-мощният и най-съвършенен компютър в Вселената. По-мощен няма. И той е с безкрайни възможности, както Вселената се разширява, говоря за голямата, хубава, божествена Вселена, с безкрайни възможности. Това е най-прекрасното. Всичко да изчезне. Една единствена жива клетка да остане в Вселената. Бог ще възстанови всичко точно така, както е. Тук ще възстанови тая вечер, която сме се събрали. И аз наистина благодаря на Всевишния, че ни събра, за да се видим лице в лице. Разберете, това е най-великият контакт. Да видиш човека, да видиш той юнак, да видиш тази прекрасна дама. Така. И ето, моят приятел, дето снима с един GSM. Значи, по-хубав контакт и общуване от това няма не само на земното кълбо, в Вселената. Всичко това е холографско изображение. Ма дали ще го видиш на компютъра или на телевизора. Той контакт ще стане за бъдеще. Генералната репетиция на земното кълбо е сега с хубавите GSM-и и с хубавите компютри. На мен ми е забранено почти да работя с тях. Имам някакъв GSM, който в момента даже и не го нося. Нали? Разбира се, той ми е просто за контакти, за зол, за ман. Иначе човек вече, когато така малко попрескочи нагоре, може да разбере неговия приятел къде и какво прави, и това ще бъде до година-две. Особено за нас, които сме тук. Много по-бързо ще ни бъдат дадени тия способности и тия дарби и тия дарования. За останалите малко по-бавно, след 5 години или след 50, и аз не знам. Но лично аз знам, че след 150 години вече ще си говорим телепатично, а някои ще започват и да се телепортират. До тогава, разбира, ще имаме хубави летящи чини. Аз съм си поръчал за 2019, между 2019-2022 година, вече започват да ги правят летящите айло автомобилите, колите. Но за това съм си поръчал една малка 4-местна летяща чиния. Сигурно ще ми я докара. Щом съм си я поръчал, няма начин да не стане. Нали? Защото все пак сме в материалния свят и още ще използваме материалните неща. А и тая планета минава още в зоната на материята, по-гъстата материя. Но постепенно ще излезе, сигурно след 350 000 години, по моя сметка, когато е вече края на седмата раса, вече ще излезе от зоната изобщо на гъстата материя, която е, и ще премине в друг светъл и прекрасен ангелски свят. До божествени има още много време, ама поне да мине в ангелски. Така, ами сега пак ще помоля женския принцип в Силвина, който е концентриран, да стане тук, да каже няколко думи и да ми даде заслужен отдих и междучас. А после, когато и тя може да задавате въпроси, каквито искате, както искате и колкото искате, и онова, което ми е разрешено, ще ви го кажа. Не става въпрос, може и да се похваля, разбира се. Ще кажа, факт извозки има голямо его, да. На всички въпроси знам отговор.
Не, шегувам се, разбира се. Знам ако ми ги дадат, нали? И аз не ги знам. Ама като поискам, може, евентуално и да ми ги дадат. Но дали човешки души са готови да ги чуят, това е отделно. Съдик, ще седна на твой стол, за да стана умен като теб. Па и добър като теб. Ще започна с едно стихотворение. То се казва Чест. Славеят умира затворен в клетка. Той пее от любов и за любов. През живота си изпява хиляди песни и нито една не повтаря. Не можеш да затвориш Славия в кафес. Там няма да изпее една любовна нота. Божествена е птица и има своята чест. За него свободата е равна на живота. Просто тук е казано всичко за музиката. От любов и за любов. И нито една нота не повтаря. За него свободата е равна на живота. Музиката наистина е нещо, което не можем да поставим в рамка, както и изкуството. Невъзможно е човек, който има рамково съзнание, да бъде творец. Защото изкуството е нещо, което идва в момента, идва от сърцето, избликва в този момент, в следващия нещо различно. Когато бяхме в Сливен, аз не говорих, исках да покажа какво е музиката, какво е въздействието на музиката. Снощи беше много хубаво, бяхме на един поетичен рецитал, на една прекрасна поетеса и писателка. И много ми хареса, че започна с прекрасна музика. Мисля, че изпълнителите са тук с нас и това е прекрасно. Наистина музиката е нещо, което директно прави връзката с сърцата, директно те въвежда в един по-различен свят. Както и словото, което обаче е изпълнено с любов и което вярвам всички вие усещате, и словото и на Георги. Ще започна с една песен по тази логика и ще споделя няколко мисли за музиката с вас. Тя е песен на учителя Петър Дънов и е по-ритмична. Знаете, той много е използвал в неговите упражнения и в музикалните упражнения, които е дал. Мотиви от българското народно творчество, но го е осветлил по един много красив начин. Тя се казва Ставай дъще. Баща ти вънка, мен и тебе с колата чака. Ставай, че баща ти вънка, мен и тебе с колата чака. Слънцето денят срещни,
Оставай дъще, че на нива трябва да се ходи. Ставай, че моми и момци. Казах си, тази ще бъде. Нека, че се оказва, че не е бил момента за тази песен. Така. Добре, приятели. Исках да поговоря за нещо, с което напоследък се срещам, а и последните години следвам покрай това, че пея на подобни хубави събития. Ще започна с една приказка от случка, която се случи неотдавна, може би преди около 2 години. Бяхме в едно стръмно място в Родопите, едно село, Югово. И там група приятели беше Георги, още няколко приятели бяхме полегнали тъй. И аз си наниках една народна песен от Пиринския край. Беше затворено портата, стръмно, и както си наниках, портата се отвори и вътре влезна едно красиво, благородно животно. И това беше кравата Петра. Кравата Петра, явно много музикална душа, дойде до мен на сантиметри от лицето ми, буквално спря да дъвче, застина и ме погледна с онези невероятни очи, които няма да забравя. И така стоя, докато свърши песента. Спря песента, кравата се разсея, запиля се някъде, близна нашите приятели по челцето, по ръката, любвеобилна такава кротка добра душа. Започнах втора песен, и тя отново дойде до лицето ми, отново слуша. Помислих си за Орфей, как са се случвали нещата, знаете. Как дивите зверове са застивали, са слушали неговата песен. Нещо подобно се случи. Бяхме на път за един концерт, който извънредно трябваше да го изнеса. И репетирахме на един стадион в Белградчик. И понеже с Георги обичаме слънцето, не стоим на сянка, просто местихме платнището, докато аз репетирах за концерта, на слънчевите места. И при поредното местене, отдолу под платнището, излезна една пепелянка, ама така доволна изглеждаше, леко засеметена. Георги каза, хайде, моето момиче, отивай си, където ти е местенцето. Аз в първи момент се стреснах. После си помислих, змиите, те нямат слух, обаче те възприемат вибрацията. Значи, музиката като вибрация. Преди около месец, няма и месец, бяхме на гости, т.е. не бяхме на гости, но така се случва, че семейството на светлината, както се наричаме, при нас нещата се случват по един вълшебен начин. Включително имаме едни приятели, които помолиха част от нашите приятели да бъдат кръстници на децата им. Избраха едно красиво място сред природата, едно енергийно красиво място. И двама от нашите приятели бяха кръстници, Георги благослови децата, всичко беше прекрасно. Обаче се оказа, че в читалището на това село,
работи един интересен човек, който познаваме от години, който една от нещата, които прави това селище, е, че пуска музика. Това е една музика на китара, която аз не можах да я чуя. Но той е превел една книга, Вибрационната медицина. Много се е вдъхновил от тази книга. Намерил е тези специфични честоти, не като тези, дето генераторите в София и на други места, знаете, пускат и нагнетяват една ниска вибрация на страх. Но той с тази музика всъщност, не знам дали през цялата част на деня или денонощието, но през някаква голяма част всъщност в това село звучи музика, която е изпълнена с една светла вибрация на любов. И той, този човек, вярва, че по този начин работи за светлата сила. Това много ми хареса, много вдъхновяващо. Той ни беше дал едно листче, така да прочетем, за вибрационната медицина. И какво се оказа? Значи, оказа се, че медицината работи със звука. Множество учени изследват и лекуват хора по този начин. И всъщност работят в две основни направления. Едното е, открили са, и това не е тайна за никой от нас, че всеки един човек има една уникална вибрация, една уникална частота, на която вибрира или резонират клетките на неговото тяло. Също такава вибрация се създава, когато се съберат група сродни души. Много близка е тяхната частота на трептение. Те много бързо и лесно се разпознават точно по този начин. Този резонанс, който се създава между тях, почти мигновено се разпознават. Та значи, търсейки тази уникална частота, се оказва, че тя е закодирана в човешкия глас. И тези учени изследват човешкия глас, откриват на всеки един човек, изследвайки гласа му, може да се стигне до тази уникална частота. И когато се пусне такава музика или такава вибрация, по принципа на подобното с подобно или на резонанса, много бързо неговите клетки влизат в резонанс, много бързо се активират жизнените сили и човек много бързо се лекува. Другото, което изследват, имал един случай на човек, който е бил отровен с цинк. Значи те откриват частотата на елемента цинк и пак принцип подобно с подобно, пускат вибрация на тази частота, нали? И много бързо този човек се възстановява. Така че това е нещо, което работи. Това е бъдещето на медицината. Казвам го, защото в Сливен приятелите казаха, бе, ти хубаво пя, ама да беше разказала. Оказа се, че там половината зала са били лекари. И наистина е трябвало да говоря за това нещо. Знаете за биорезонансната диагностика. Наскоро с Георги посетихме такъв кабинет. Лекарите бяха възхитени, особено от Георги. Казаха, това е най-здравия човек, който сме виждали. Просто абсолютно, абсолютно съвършено здрав човек. За мен казаха, още като влезнах, какво се храниш? Казвам, аз съм веган. Казвам, веганите са най-здравите хора. Казвам, освен вегани, има и суровояци, има и плодояци, има и слънцеяди. Да. Значи, Георги казва примера с този наш приятел от Странджа, Иван Босия, слънцеяда, който прави за колко минути беше 1000 лицеви опои. За 48 минути. За 48 минути. И просто изглежда невероятно. Гледа слънцето през деня с часове и очите му са просто невероятни. Най-невероятните очи, които съм виждала, човешки. За здравето беше думата и за тази квантова диагностика. Значи там хубаво, те са множество вече такива фирми, които, нали, софтуери, много скъпи обучения. Разбрах, че струва 20 000 лева човек да се обучи на такова нещо. Т.е. да си купи софтуера и след това да се обучи. Но много лекари, значи нашите приятели от Сливен, повечето бяха лекари, и
казаха, ние търсим вече, защото много лекари вече виждат, че традиционната медицина не е в състояние да се справи. Антибиотиците не са в състояние да се справят. Много от тях ходят на курсове по хомеопатия, по какви ли не други методи на холистичната медицина и търсят начин да съединят нещата. И всъщност, понеже си говорим за вибрацията, за чистотата, тези лекари от София, при които бяхме, са открили такова хубаво нещо. И това е лечение с вода. Най-обикновена вода, която просто те софтуера открива чистотата на твоето тяло и зареждат вода на тази чистота, която я пиеш месец, два, три, структурирана вода. И нещата много бързо се възстановяват. Доста приятели, нали, споделят, че са се излекували от какви ли не болести. При тези хора... Какво, Георги? Ами да, може би тук има хора с опит и в тая област. Може да кажа. Аз малко се притесних. Отпусни си. Мислихте ли си въпроси? Въпроси? Да, ако имате въпроси към Георги... Искаш ли да пуснем от диска? От твоя диск? Искаш ли да пуснем от диска? Ами от диска? Добре. Защо се притесня? Беше толкова чувствително, развълнува. Не знам. Тя не ни се случва. На босненските пирамиди, като поча да пее, изведнъж поча, вика, залетях, вика, аз изгубих ума и дума. А то енергията, където беше там, наистина тя извира отдолу и беше много интересно. Той капитана беше. Ами, влезе тялото, е така. Аз да, ще ще да паднеш. Просто главата ми изчезна. Всякаква мисъл. Ама, не, просто където сме ние, тя се нажежава. Естествено, че вибрацията става един светлинен фокус тук. Защото сме събрали наистина духовни души и няма начин да не стане една клада. Иначе, има огънче, ама кладът е по-голямо нещо. И то заради това. Абе, Георги, май първо аз трябваше да започнеш, ти то много, много нажежи тук атмосферата. Да, да. Без тия огнени стихотворения. Наистина, а някой, ако иска, може да излезе тук и да сподели. Да каже какво чудо му се е случило. Има хора, наистина, които могат да кажат много интересни неща. И просто микрофонът Ева, както се казва в такива случаи, може да се да кажа много неща и да разкажа. Някой път в идея вита има такива големи меракли, като застане, той пък почва да говори по половин един час. Вика, че, нали, тя го смени. Нали, трябва по няколко минути да каже истина, каквото има да казва и това е. Аз обикновено дълго отговарям на въпросите. Понеже на един въпрос, знаете много, вече отговарям още на 5, най-малко, а може би някакъв път и на 10. Защото идват при мен, кой ли казвате ми, на всички въпроси ми е отговорено. Аз идвам с въпроси, а фактически си тръгвам с отговори. И то без да зададе нищо, нито един въпрос. Това е. Просто те витават във въздуха тия неща. Така че може да питате, пак казвам, за всичко и за всички. И обикновено гледам да отговоря точно, ясно и в основата, така да се каже, ядлото на проблема. Але, ще допълня само Силвина, защото до сега човечеството продължава да работи в тази насока и затова казвам, една чаша вода може да ти излекува. Както е било на времето, но на времето не са знаели технологията. Значи всеки един орган, това вече се знае, има съответния свят, има съответната вибрация, дължина на вълната, частота. Тази частота обаче
е под формата на цвят, на звук, на мелодия. Всички тия работи, тя е изразена по много начини в невидимия свят. И заради това, ние си мислим, нашия, значи, да кажа, един черен дроб, нашия, не има само физическо изображение, то е проекция в асталния свят и оттам има проекция в менталния свят. Обаче, колкото повече ни се развива нагоре нашата духовност, така да се каже, то вече започва да има проекция, която е много ясно изразена в причинния свят. От причинния свят може да се качиме още по-нагоре, вече в тъй наречения будически свят или върха на духовния свят, където е. А и още по-нагоре, когато вече почваме да ставаме свети и божества в божествения свят, където е най-висшето изображение. Значи човек има 12 тела и във всяко едно от телата, но докъде си ги е построил сам телата, Господ ни дава конструкция. Ето, тук сме в Москига, имаше корабостроителница в Царево. Значи конструкцията е само ребра. Дават един кораб, една яхта или каквото ще да е, ореблена само така. Така са ни телата нагоре, които са телата 8, 9, 10, 11 и 12 тяло. Сега си правим 8-та чака, прави 8-то тяло. Това е цялата философия. Иначе сега имаме 7 тела. Ниша стал, виша стал, ниш ментал, виш ментал и физическо тяло и етерно тяло. Това е цялата философия. Така. Обаче всичко това, във всяко едно тяло има всичко. И точно там. Сега е установено какво? Значи вибрационната честота на този орган, обаче още е звуков. После, някъде вече се вижда. Аурата ни я снимат. Има и светлина, но не е точно. Още не е определено. След това, докато се стигне до кое, ще ви кажа най-висшето, с предварение, казвам, още не е дадено на човечеството, има още много време. Знаете ли какъв е челън? Сега Георги Изворски го казва за първ път и никой на един адепт на земното кълбо, казвам, не си го е позволил да го каже. Защо не знам? Казвам това, има такива 5-6 тайни, които ги казвам, защото са ми разрешени. Всеки един орган има съзнание. Какъв е челъма след години, когато започва да се лекува? Удряме точно клетката водещата от генералния щаб, викаме командира на челния дроб и му казваме какво да прави, дали ще го лекува, как да функционира всичко черно на бяло. Даваме му една програма, както му дава генералния щаб, не само нашия мозък им е отгоре, и започва да действа, защото няма къде да шава. Генерала е казал. И всички клетки на черния дом започва да изпълняват тази работа. Това е цялата философия. Обаче, кога човечеството ще стигне? Кога медицината ще стигне? Науката кога ще стигне? Просто не ми е ясно. Аз казвам едни технологични постановки на Вселената. Ето, никой не го е казал, че сърцето има 30 000 мислещи клетки и от тях само една е адмирала, генерала и маршала. Останалите се подчиняват. А, няма къде да ходи. Ама от тях има и такива, които са дисиденти. Казва им шефа едно, те викат, ами ще слушаме шефа, не искаме. Защо? Защото имаме пороци. Значи клетките стават като един и става съгласувано, затова искат да имаме добродетели. Затова искат да сме добри. Имаме ли пороци, винаги има дисиденти. От тия 30 000 клетки, говоря вече символично, да кажа, 10 000 са навити на някакъв подвиг, искат да направят добрина голяма. Дайте да отидеме да дадем. Обаче, 5 000 са дисиденти и викат. Съкън не ни интересува. Те са на друг акъл, на друго мнение. Защо? Защото човек още не се е извисил толкова в духа. Когато се извиси и стане хармоничен, т.е. напълно духовен човек, съвършен и светия, тогава всичките 30 000 клетки ще са на един акъл. Искам аз тук да направя параклис, искам да направя ново читалище, заможен съм, богат съм, дам 2 милиона евро, всичко си е точно и да ги дам безкористно и все отдайно. Тогава тия 30 000 мислещи клетки тук на сърцето изпращат сигнал. Мозъка веднага трябва да се съгласи и да вика, нашия господа правилно постъпва. Има хармония между тук и тук. Обаче, ако ние работим с те наречите злоба, завист, егоизъм, които ги изброих, или църквата ги казва 7 смъртни греха, абсурд. Няма начин да няма контрапол. Значи какво има? Опозиция. Мислите, че опозицията е доволна? Не. Това е противоречие, ама
Господа се лажда истината. Не е вярно нам истина. Има чисто и просто противобоство. За надмощие, за далавера в далавера. За някаква изгода. Значи, единението, обединението, консенсуса, съгласието, приемането на другия прави нещата и вървим нагоре. Иначе ядец. Иначе виждаме нещата през крип макарон. Най-малкото те не става. Значи, всички наши клетки трябва да влезат в синхрон. Те се съгласят. Да няма дисиденти, да няма отцепници, да няма революционери или контрреволюционери, да няма протестиращи и контрпротестиращи. Тогава ще вървим напред. Това, което ви го казвам, ще стане. Ама дали ще стане след 1000 години, или след 500, или след 50, не знам. Но аз казвам това, което е технологията вътре, в кухнята на нещата, как се прави една духовна гозба. Той ви го казва. Кой адепт, аз съм слушал много, чел съм много, никой не го казва. Всеки си мълчи. А, вика, няма да им казвам. Що да им казвам? Що да им отваряме очите? Но може би е дошло време да се отвори, за да се разбере, че човека, той сам трябва да стане командир, господар и генерал на всички мислещи клетки и онези, които са готови на подвиг, на добри дела, те да командват, а не уния с нишите страсти и пороци. Затова е духовността, затова сме се събрали тук и това искаме да научим човечеството. Само че аз ви казвам технологията и няма кой да ви я каже. Това е. Това е цялата философия. Пак казвам, когато тези клетки, още нещо ще ви кажа. И така иначе съм започнал. Чакай да питам дали може. Да, може. И това да ви кажа. Когато клетките, които се жертват, т.е. клетките готови на подвиг, абсолютно съвършените, на най-висше духовно ниво, които са, излитат от човешкото тяло, край, те са си свършили работата и заминат. И викат, о, ние ставаме по-тъпи. Напротив, другите вече застават на тяхно място. Значи, генерала, те не излизат в пенсия. Ще ви кажа, макар че за момент те излизат. Къде отиват? Отиват в Божествения свят. Там стоят в нашата монада или виш аз. Вече там работят пак за нас. Но там ни чакат. Когато достигнем и ние станем съвършени и свети, тогава те се прибират у нас. Дали е в мозъка, в сърцето или в нашето тяло. И тогава Господ вика, а, синко, ето ти още само от твоите клетки, които са най-прекрасните във Вселената. Всички са божествени, всички са готови на хубави дела, на подвизи. Всички са благородни, благоразумни, щедри, великодушни, милосърдни, жертвеготови. Ете, тия клетки са си твои. Разбрахте ли, че и клетките излизат в пенсия? Те не се губят. Викат, на това загинаха. Загинаха, да, от пиене. Пиене може да ти загинат клетките. Аз знам и технологията. Как умират неврони на главния мозък. А сега няма да изнасям медицинска беседа. А и докторите някой го знаят, някой па не го знае. Че алкохола слепва червените кръвни телца, няма проводимост и намалява. И кои умират най-напред? Разберете ме. Най-нежното, най-финното, най-деликатното, най-хубавото цвете, което е най-нежно, най-хубавото, най-нежно дърво, най-капризното, ми то умира. Няма да убея един кютук. Той не може. Груб съм, но съм прав. Разбирате ли ме? Значи, кой умира? Най-финното. Значи мислищите клетки умират у нас. В сърцето и в главата. И ние затъпяваме, гледаме сега полуолигофренс посмивка. Да, всичко си е наред. Без да знаем от какво ни е. Това ни е от нашия начин на живот. От нашето мислене най-напред. Еми, ние не мислим с добродетели. Мислим с пороците. Естествено, хубавите клетки заминават. Мът. Груб съм, но съм прав. Разбирате ли ме? Значи, ако сме благородни, тия добродетели, които ги излих, и те има още смелост, вярност и така нататък. Не са само щедрост, милосърдие и великодушие. Значи, цяла дума, ако всичко наистина го правим с любов и сме добри, значи тогава всичко е наред. Те живеят, духовно се издигат, заминават и на тяхно място идват все повече и повече клетки, които стават все по-добри и по-свестни. Говоря, колко ще ме разберете, не знам, но казвам, заради това човечеството, без да им казва технологията, казвам сега, никъде не е описан, аз съм учил, ето съм учил. Но технологията е такава. Дори не се казва защо. Всеки казва, бъдете добри, бъдете верни,
Бъдете доброжелателни, добронамерни, обичливи към всичко. Обичайте ближните си, обичайте враговете си, обичайте приятелите си. Ма сега казвам защо? За да ми бъде добре на нас. Това е номер едно. Значи, за да бъдем здрави, богати и щастливи. Това е цялата философия. Друга философия? Не. И, значи, най-вече 99% ние сами сме си виновни почти за всичко. Има 1%, това е Божия златен процент, който ни гледа само и никой шап. Така. Смятам в общи линии, говорих малко разпърлено, но верно. Значи, просто трябва да внимаваме да не убиваме у себе си умните, мислищите, прекрасните, добронамерните, клетките, най-напред на любовта, на мъдростта и нищо. А те са още има надолу. На справедливостта, на добротворчеството, на съвършенството и на съзидателността. Това са 7-те принципа на Вселената, които ги казвам във всяка една от моите беседи. Значи, клетките, които най-много работят за тия принципи, най-много, най-сътрудолюбиви, най-ученолюбиви и най-много работят за тия принципи, ние те ги умаряме първи. Е, как ще сме богати, щастливи и здрави? Е, няма да сме. Защо? От това е нашия неразумен живот и нашето неразумно отношение към всичко. Така е. То е просто и нещата наистина са прости, ама все някой трябва да ни го каже. И аз съм мислял по друг начин, но много е трудно наистина да минеш от земното материалистично мислене на космическо мислене и да започнеш да гледаш отгоре нещата и тогава разбираш, че наистина света е съвършен и природата е съвършена. А всички дивоти са измислени от човешкото съзнание. И то нището. Висшето съзнание. Сега смятам, че отговорих на някои въпроси, които тук обосто ми зададохте мислено и ментално. Това е. Така. И заради това, още нещо ще ви кажа практическо. Колкото мога да изпия една наливна бира малко. Разбира се. Но аз знам, че бирата е най-опасното питие от алкохолните питиели. Всеки алкохол не е добър, така се каже. Добър е. По някой път той е измислен алкохола на земното кълбо за лек, но после го дават и за разтоварване на човек. Все пак. Но най-добър е, разбира се, виното и то вино, което не напива. Сладкото вино или гроздовия сок, който не е ферментиран. Това е най-прекрасното питие на земята. Няма друго. От никакъв друг плод, само от грозд. Това е гроздовия сок. Но и виното, което е ферментирано, може в малки количества да пиеш. Както учителя е пил доста напреднала възраст, после е разреждал леко виното с вода и накрая го е спрял напълно. Така. Ракията също. Огнената вода е дадена някога на жреците и на шаманите, за да боравят с нея. Така. Бирата, знаете ли защо е най-опасна? Човек иска алкална среда у себе си, а не киселин. Киселини. Организма си произвежда киселини толкова колкото му трябва. А когато спира да се храни като нашия приятел Иванчо, една година вече, или като нашата приятелка Джорджия от Пловдив 9 години, не е 10, стая, значи, това спира да произвежда киселини. Защото човек нито се е родил месоядец, нито се е родил да има киселинна основа. Киселинната основа е вредната основа, от която този свят е започнал преди няколко хиляди години. Дрождата се е явила във въздуха, този ензим, който прави виното да преври и да започва да опойва. Преди 4000 години преди Христа виното не е опойвало. То е било гроздов сок винаги, защото не е имало това във въздуха. А това да го има във въздуха, лошите, киселинни неща, паразитите, като се почва от комарчето до кърлежа, кръвосмучещите гадинки са се явили от нашето съзнание. Не от някъде друга. Разберете. Природата ги прави, понеже не имаме нищо съзнание, иначе няма да ги направи. Значи пак ние сме, пак човешкото съзнание е виновно. И така. Бирата е най-опасна, защото има един непрекъснат окислителен процес до края на света. Иначе, те ви като леко рекламират я. Значи, мастити учени, професори, академици, дадени са не милиони, а милиарди долари по света, те да кажат, че бирата е прекрасна от питие. Да, хубаво като пиеш, но не е. От бирата, той кисел процес, който продължава. Мърт,
мислещите клетки на главния мозък. Сърцето издържи. Ей, той е по-здрав. А си може да издържи на бирата. Мозъка не може. Забелязали ли сте, ако не сте го забелязали, вече да го забележите, нациите, които пият големите халди бира, е така. Бира, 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 бира се наливат. Какъв поглед има? Ага. Забелязали? Единственото хубавото на бирата, пак го казвам, това е да умиротвори човек. Човекът става така, един бездеен, все му е 20, се да гледа с един поглед, така не искам да кажа какъв и от кое заведение, нали, хубаво медицинско заведение, така гледа. Нали? Ама вече като му дават, кои? Транквилантите бъде, значи успокоителни. Бият и така, и вече да, гледаш такъв поглед. Това е, не се шегува. И те са винаги като отнесени. Няма човек, който да е бил учен и който да е дръпнал на пеп, да е пил прекомерно. Да. И то бира. Когато много се пие някъде, сигурно има защо. Това е Божията воля. Поне тия хора да са кротки. Да. Но иначе на тях не разчитай. Нито един не може да стане конструктор на летяща чиния. Съжалявам. Нито един. Той не може да бъде и добър доктор. Нищо не може да бъде добър. Нищо. Абсолютно нищо. Може да бъде добър метач, да. Добър слуга също може. Та даже и шофьор. Ма тук не мощак. На българина заради това мощака тук много. Тя и бирата не го лови много, не? Но така е. Но казах сега за спиртните питания. Не искам да ви отказвам нито от месото, нито от бирата, нито от цигарите. Напротив. Ако всички тия неща на млади години ми правеха удоволствие, аз щях да бъда на наркоманче. Гаранция 1000 на 100. Две не няма. Щях да бъда пияница, пак 1000 на 100. Що? Аз съм толкова непослушен и див, че не ме интересува цялото човечество да казва не дей, тлобиш се, щях да положавам на колен да си ям. Разбира се, пържолата, щях да си пира и виното, и ракията, и бирата. Дядо Поп влиза в кръчмата и младите го питат, дядо Поп е вино или ракия? И той вика и бира, момчета. И всичко. Как? Така е. Значи, но не ви давам този съвет, казвам и само, да имате собствено мнение по въпроса. Да. Обаче, за жалост, не знаех вкуса на спиртните напитки. До 50 годишна възраст пиех само вода. Даже не пих и чайка. Сега пия капуста. От време на време чайката ме почерпва. И разбира се, от 2-3 години сам си позволявам някоя чаша домашно червено вино за предпочитане мъдро. Три моите приятели от Асеновка. Така, огнена вода, може 5 грама също да опитам, но и това избягвам. Не ми понася наистина. Така, човек трябва да слуша вътрешния си глас. Но ако му се иска, аз съм за това. Значи много уважавам упоритите хора, познавах, имах близки такива, които измяха, разбира се, пиеха по 2 литра концентрат, 15, 20, 30 години по-млади от мене. И от нашата махала и си бяхме душки, разбира се. Измяха всички. Няма ги. Първата вълна е на пияница. Всички, които прекаляват с спиртните напитки, ще имат така, едно телепортиране от тая планета. Аз не се шегувам и не искам да бъда лош пророк. Разберете ме. Искам да говоря само за любов, само за хубави работи, обаче светът е такъв. И трябва да се кажат някои истини. Това е. Третата група са чак месояци. Ти има време. Значи много приятели, за да не пият вече по една шепа лекарства, се отказаха от много работи. Да не говоря за един мой близък приятел, който 35 години пушеше. Сега отивам. Той не пуши. Защо не пушиш? Еми аз за 3000 лева си купих една много хубава машинка, иначе не можех да спя, тъй като сърцето ми спира за 60-70 секунди. Не мога да си поемам дъх. Така ли? Ама сигурно не е от цигарите. Ти пушиш 35 години. Викам, как бе? Да, става машинка ми е добре. Ага, така ли? Добре ти е. Ама пушиш ли вече? А, не пуши. Ако не аз и моето слово, природата го е отказала вече. Ако иска да бъде жив. Но онези, които не се отказаха, които много ги уважавам заради тяхната твърдост, упорство и инат, те измяха. Решиха да умрат, но да не се отказват нито от месото, нито от пиенето, нито от цигарите. И разбира се, дигнаха, оплашиха църковните гълъби. Няма начин. Просто няма начин. Ето, казвам го в прав текст. Това е положение.
Обаче аз затова и казвам, аз ги обичах и пак ги обичам дори в отвъдното. Защото ей, много твърди хора. Защото съм същия. Само че мене вече ме направиха като пластелинче, защото имам друга цел и друга задача. Па и това не, просто не ми се нрави. Тия не са за мен. Имах други дивоти, отучиха ме и далеча. Кола ме бяха отучили да карам. 10 години съм, не бях сядал на воланта. С една пищна, злежищна, прекрасна катастрофа, в която бях трети участник. Но сетих се какво Господ иска да ми каже, синко. Нали? Ти си от устраничен участник, ама участва ли в катастрофата? Участва. А, така. Та човек трябва да си прави изводи от всичко, а не да се прави, че не вижда, че не забелязва, че не усеща, че не чува. Няма такива работа. Всички знаем, обаче най-лесното е на човек да си намери оправдание. Леле, може да си намери оправдание. Имаше един пианист в нашата махала, той си замина Павароти, му викаха напряко, като Павароти великия там, бебет. И му викам, Павароти, ти защо пиеш, бе? И той вика, аз искам да умра от пиене. Харесва ми и пия. Питам един друг, ти що пиеш? Жената ме остави, дъщеря ти избяга в чужбина, няма кой, аз старах клошар по кофите за букуки от това пие. Добре, всеки си намира някакъв повод да пие, нали? Ама Господ ни е дал ум, сърце и воля, т.е. три прекрасни инструмент. Ако ги използваш и трите, грешка няма, ставаш светия. Ма поне двата използвай. Така. Пак казвам, аз не укорявам никого, но много хора идват при мен, всички с подага и ме питат. Казвал съм го, скоро пак го казвам. Как може да оздравеем? Дай някаква билчица. Аз викам, не се занимавам с билки вече 15 години. Преди това съм се занимавал 10-15 години, бях билкар. Викам, билки нямам, момчета. Кой? Ама боли ме палеца на левия крак, оттам тръгва. После го заболява палеца на десния. После лявото коляно, после дясното коляно. После започва да се схващаш. Прекрасна болест е подаграта. Тя е казана царска болест, защото едно време само царете, всеки ден месо, всеки ден фазани на трапезата, печени прасенца, агънца и червено вино, ракика на коре. И затова ги хваща подаграта. Сега понеже всеки може да пие и да хапва, и също го хваща. Много. Тогава само от аристократ нагоре. И им казвам, скоро казах на един. Седи до мене и ме пита. Викам, на 47-8 години е, па и по-млади има. Казвали, на 35 години съм виждал човек с подага. И то доста напред. Той, и викам, слушай, днеска сме сряда, утре е четвърта. От утре сутринта, тая вечер може да си пиеш за последен път и да ядеш песон. От утре сутринта, забравяш, че на земното кълбо съществуват две неща. Месо, риба, пиле, изобщо никакво месо и алкохол. За тебе повече тия неща не съществуват на тази земя. Като се преселиме другаде, може да си хапваме. Но тук край. Колко време? 365 дни. Бориш от утре четвъртък, еди кога си дата. Кой? Не знам кога. 10 май ли беше? Викам от утре. След това, след тия 365 дена, болките ще ти минат, много работи, но ти не си излекуван. О! Още 365 дена караш на същия режим. И когато дойдеш при мене, ще те погледна и ще ти кажа, но няма да се връщаш вече. На в месеца един път месо и един път алкохол. Още 365 дена. Станаха 3 години. Не може 20, 30, 40 години да си замърсяваш и физическото тяло, да не говоря за другите тела, и да искаш за 3 часа, 3 минути или 3 дни да ти мине всичко. Да, ама не. Няма такива работа. Господ иска да види, че си хванал правата посока всеки ден. И дълго време да се откажеш от един порок. А това, между другото, за да искаш нещо от него, тама на пет да дадеш. Това е също голяма жертва. Пияница си, отлите си казваш, спирам, както един спря, не дъщеря му, той направи жертва, защото обичаше много малката си дъщеря и разбира се, тя биде излекувана чудотворно. С
след 4 дена момичето, след като след 9 години абсолютни болести, беше здрава. С две мозъчни операции. Така работи Господ. 3 дни казах на баща, ще бъде тежко. Чисто и просто съм бил 3 часа при нея. Както сега седя срещу вас. 3 часа. Нищо повече и нищо не съм правил. Чисто и просто тя седеше до мен. След 3 дена беше здрава. Ама баща ѝ направи жертва. И тогава, като направи жертва, казвам, Господи, този човек направи жертва. Да, готово, синко. Може да отидеш и да излекуваш дъщеря. Аз я лекувам. Той е лекува. Чисто и просто, през мен е такът тия неща. Това е моето участие. Аз не искам да се правя на кой знае какъв велик. Нищо не съм. И никой не е. Нищо. Без светлата сила отгоре, сме едно хубаво, голямо, прекрасно нищо. По-добре вика 1% от нещо, отколкото 100% от нищо. Нали? По-добре една филия хляб да ти дадат на гладния и да благодариш, защото ако не благодариш, утре вечер ще ти се вземе и тая филия хляб. Но ако благодариш, утре ще имаш един хляб. Това е закон. Така е. Затова трябва да приемеш, не да се начумериш. Бедняк, ти му даваш, той се си лови по кофите и няма защо. Ами, така е. Когато един от една кофа вади един плик с килограм и половина злато, на където изхвърлят буклука на долни богов някога, и у нея лъвичка там, хоп, един плик с злато, кило и половина. Той човек спа да бъде клошар, защото знаеше как да го употреби и имаше акъл. Не напразно Господ точно на него му даде там да отиде и да бръкне и той да извади. От някакви изхвърлени стали шкафове или какво беше тоя. Случай се разказваше много между клошарите и те ловичкаха всичко, което е изхвърлено и става там. Така. Значи, не знаем откъде ще изкочи имането, но ние сме длъжни да направим нашето. А Бог вече ще реши за какво става въпрос и кога ще ни даде тоя бонус. Дали е за здравето, изцеление, дали е богатство, дали е някакво щастие, дали е нашата половинка, може един идва и вика, аби искам много жена, бе. Намени ми една жена, бе. Гърги, ти си помогнеш. Абе, дай, викам, погледни се, бе. Коя жена ще бъде при тебе? Ти се стигни в ръце. Стани такъв. И му написах едно предписание. 15, така да се каже, на пътствие. Викам, отивам му на гости, масата, където се храни, последните 6 месеца не е чистена, само бута едно ъгълче, така колкото на педи и на него яде. И аз викам, бе, ти нормален ли си, бе, и ти искаш да спя в тази стая в кухнята? Ми викам, двамата котара си спът на една закачалка. Какво? Кучетата, викам, бахи, тук ти си ненормален. Къде? Ма ти баня нямаш като човек, бе, аз съм жена, как искаш жена отгоре на това. Става Ерген. Става, разбира се, Ергена, ма, все пак. Викам, сега, и като почнах, хигиена, чистота, вътрешна, външна, това да направи, онова да направи. На него, а той сам си живее и му се зави свят. И викаме всички тия предписки. Изпълняваш ги, тогава идваш при мене, пак идвам, правя проверка, нали, инспектирам и ако съм доволен, ще му мисля. Тогава викам, ще се помолиме заедно и понеже Господ, викам, трудно ми отказва на мене, викам, на тебе ще ти откаже веднага, даже няма те чуе. Ама на мене трудно ми отказва и викам, може и да стане, но тия работи, ако ги направиш, а това е да вложиш някакво усилие. Бог иска нещо усилие да прави. Значи, без усилие, което тук така да ни дойдат, ние трябва сме заслужили в предишен живот нещо. Или някъде сме направили някъде, нали, полагали сме големи усилия и сега получаваме бонус. Но тук така Господ ти даде нещо, това е абсурд. Просто е абсурд. Той иска да види, че нещо правим в този живот. Макар че всичко от Него, чрез Него и за Него. Тоест, от любовта, чрез любовта и за любовта, защото наистина Бог е любов. Една безусловна, безпределна, безкорисна и все отдайна. Колкото някои му се сърдят и го крият. И аз съм имал такива случаи преди много и много години. После разбрах, че всичко е за мое добро. И сега, като ме ошамари, веднага благодаря. Обаче след това знам, че имам бонус. Така. И много ми харесва, защото знам. Още от детската градина ще ви кажа,
бях много немирен и поне тук мищак измислях най-невъобразими пакости и немирства. Всичко беше пропищел. И сега, и това, да, тогава беше разрешен, почти боя и да те ошляпат, това е нещо нормално. Учителката те бие, кой те хване, как и те ме биеха, тия по-големите ме шамареха, защото аз непрекъснато някакви били. Нали? Баба ме защиташе, майка ми, светла и памет, и ще ме ошамарваше и то доста. Така, нали, за акъл. Аз не че не си обичах, майка те бие, никога не боли. Нали? И аз това го знам. И така. Обаче в детската градина още развах следното прекрасно правило. Ако си ошамарен, ощетен, огърче и унижен, макар че си направил пеля, когато дойде имен ден, рожден ден, има тофта, има бомбони, на всички дават по един, на мене два. Защото на най-немилния върти се там, да дадат ти за успокоение един бомбон винаги повече. Значи, ошляпате, нали? Но и наградата вече е двойна. И не можеш да се оплачеш. Вижте, значи, това е закон. И аз това съм го забелязал. Викам, аз всичките най-много съм слабо. Обаче и най-много подават. Две не една. Винаги свършва, а и все пак, аз бях отличник, разбира се. И това е разни гамоти, книги по време на социализма, какво даваха, не знам, нали там така. Едни морални награди, така да се каже. Но все пак ти дават някаква награда. Червена пионерска връзка нова. И така да. Добре. Приятно ми беше да си говорим така семейно. Сега да се ориентираме вече към приключване, защото тук не видяхме как минаха 2 часа и половина. И вечерта е прекрасна и по-добре. Така да се каже, да си общуваме на малки групи или да се видим. Това общуване наистина. Благодаря на всички, които са дошли от доста далече тук. Не знам дали съм успял поне да им бъда полезен малко. Ако са чули нещо ново, ако му останало нещо в съзнанието, прекрасно. Но най-важното, така, ако са останали доволни, по-голяма награда за мен наистина няма. Аз където ходя, това е наградата, в крайна сметка. Когато някой дойде и каже това и това стана, това и това стана, викам, чудесно. И много се радвам, когато наистина този човек е тръгнал по пътя така и го виждам, че започва да му върви във всяко едно отношение. Да. Виждам, че всичките тук помагаме за преходи и наистина сме аватари. Аватар, който, знаете, че това е носител на бащината мъдрост. Ава е нашия отец. Интимното му име, което се обръщат към него посветените. Ава, отче. И тая е мъдрост, да става санскритски. Още мъдрост се казва Шелла. Също е на санскритски. Учителя е написал горе на 7-те рилски езера под едни блестящи негови думи. Отдолу пише Яве, Ива, Шела, Шаго. И те ме караха да им го преведа и викаме, това е старосанскритски, Яве, нещо да излезе на Яве, това е светлината, самия Бог. Ива е любов, Шела е мъдрост, а Шаго е истина. Тоест, видите принципа на Вселената. Любов, мъдрост и истина, водени от Господа. Така. Когато любовта се лова, смут не става. Когато мъдростта управлява, редът не се нарушава. Когато истината грее, плодът цъфти и зрее. Под това, което го цитирам току-що, учителят е написал Яве, Ива, Шела, Шаго. Това по-добре от мене го знаете. Ма, реши да го цитирам. Така. Ми благодаря ви, наистина от сърце, че бяхме заедно.
Дано си тръгнем от тук, е така, всичко това да е било от полза за всеки един. Това е най-важното. Силвия, ако имаш нещо да кажеш, ако не, това, да си направя реклама на книжките, искате ли? Да. Така, какви чудеса са се случили с това? Да. Не е тук така. Особено с диамантът на десятка, много народ, и да тя е изключително заредена, вибрационно и лечебна книга. Великият трепет, още не могат да го проумеят много хора, макар че го четат, но той трябва да се прочете първи, втори и трети път и той е само за духовни хора. Той е писан, значи след 2020 година вече 80% от хората ще го разбират. Сега сме още 2014. Трябват поне 6 години още, за да почват да го разбират. Но човек, като го прочете и третия път, вече почва да го схваща. Така. И в нея, в Великия трепет има още две книги. Това е Закона за даването или Закон за десятък и 144 000. Това са две беседи, които са наистина изключителни. И бяха първите ми книжки, които са ми диктувани отгоре. Тъй като много се злоупотребяваше с някои неща. И крайна сметка, аз съм ги писал още като бях в моето бунгало, наречено Стъклената пещера. Тия двете малките беседи и са издадени много рано, още като слязах, така да се каже, в цивилизация. Всички книжки са, по мое мнение, не че са мои, наистина са добри. Сега, Тиска на Силвина също е прекрасен, поне тя не смее, не е като мене, да се самохвали. А той е с 10 окултно-езотерични духовни песни, от които половината са поучителни. Наистина те са зареждащи и хубави да си пуснеш музиката, да ти повдигат вибрацията и да те лекуват. Така. Ред други работи има тук, аз не знам какво има, всичко е в името на човек. Да хвали ли повече неща? Ей, не ми давате си изкажа. Добре. Благодаря ви наистина от сърце. Както... Аз ви благодаря. И вие сте моята радост, защото иначе съм генерал без армия. Нататък има концерт, рок-концерт, който общината организира. Обаче ще изпея все пак една песен, която е малко по-различна вибрация от рок-музиката, така мисля. Която също е прекрасна, но малко по-различна. На времето и аз бях, слушах рок-н-рол и хеви-метал и тем подобно. Не сте чували много пъти. На всеки лечебен сеанс я пея и ми е любимата песен да ходи. Може да се отпуснете. Погледнете към небето или затворете очи.